Здравейте, приятели, ние сме BLS, аз съм Флипи, с мен е Спулк. Днес ще наблюдаваме матч на CSGO. Outlaws се изправят срещу DNDD, а матчът се игра преди една седмица на 14 марта. Здравейте и от мен. Аз съм Спулк, човек, който представи отборите е Флипи. И днес ще се радваме да коментираме за вас малко български CSGO. В момента има един disconnected от DNDD и ще трябва да го изчакаме някакво време. Аз мога да превъртя малко. Ето ги, вече са всички вътре. Най-фронт да започва след малко. Той е започнал най-фронта и нашите го спечелиха. Май. Защото ти превъртя до първия. Аз съм превъртял доста, да. Остави. Ще ни повярвате, че имаше много красив най-фронт, много успорван, но нашите момчета го спечелиха. И сега са решили да останат контртерористи. Да. Ще е много интересно да ще изберат да играят 3 A и 2 B срещу бърз A сплит. Или ще изберат да играят стандартно 2-1-2. И да видим DNDD дали ще направят B Rush или A Execute. В момента нашите се разпръскват стандартно 2-1-2, като Церя гледа мид, Rocking играе Shadow и в момента се връща към Firebox-а и Партони слуша B апартаменти. Церя се гледа мида, но може би overextendва, сега ще видим какво ще се случи. Върнаха го. Хванаха го неподготвени, сега бързо тичат на А-бомба, правят добър сплит от конектори и мейн. И Рокинг беше намерен, както и Партодис, остават само двама, вече един спелан беше следващата жертва. И АЦЛ нямаше какво да направи в този случай, намериха го в Сити база и това беше бърз първи рун за DNDD. Нямаха никакъв шанс нашите момчета. Много бързо DNDD можаха да влязат на сайта и както видяхте 4 в 5 е много трудно да задържиш като контртерорист без да имаш какъвто да е utility от сорта на флашки, смолкове и такива работи. Force buy стандартен или semi buy, както го наричайте, и може да видите, че Церя се купува само 5250, защото той е опара и ще трябва да събере малко повече пари за неговото скъпо оръжие. Стандартно се разпръскват, не стакват. Сега Рокинг се опита да убие с Хуан Дигъл, но не успя, пропусна, но бързо беше трейднат. Сега са 4 в 4, но имат контрол на тази бомба, терористите. Сега влизат на мейн, има един противников играч на контратерористите на спълна, дали ще успеят да го видят или Рокинг ще ги изненада. Тръгват да го търсят и намериха, убиха го и сега са 2 в 4, като Спелан намери калашник и не знам дали ще играе. Да, ще играе, решили са. 1 в 4 е той и бърз даблкил за Дипарн, втори рун за DNDD. Решението да играете е много интересно, преди факта, че знае, че икономиката на терористите все още се изгражда и ако могат да нанесат още малко демидж, да убият още един-двама човека, така че да останат двама живи, да не могат да дропнат и да запазят икономика. Така че мога да кажа, че съм съгласен с решението да играят, но един калашник би помогнал на този рунд. Както виждате, те са само с USP-та. И което е друго интересно, не стакват един сайт, разпръсте стандартно, не съм фен на това. По-голям шанс може да спечелиш рунда, ако стакнеш като контртерорист с USP-та, може да сейфаш някой калашник, ако вземеш бърз кил. И да, стандартен еко клинъп. Ти докато си говориш, терористите ги изфармиха с UMP-тата. И сега виждаш, че събраха банка. Бенджи е човека с най-малко пари, той има 4000. Те могат да си купят поне още 3 рунда DNDD без никакъв проблем, като може да видите, че нашите момчета са максимум $150 на Церя, който е с опара. Да. Много интересно къде е отишъл, свични на Церя. Ето го Церя, той е в конектори с неговия Dragon Wars и гледа мида. Рокинг връща едно убийство бързо.
терористите влизат на бомба или се опитват да влязат по-скоро, защото ACL и Rocking ги съсипаха. Остана един играч на Емейн и той беше убит. Бърз, трипл кил за Rocking. Малко матчмейкинг тактики от DNDD да влязат без никакви смолкове и флашове. Просто naked rush и бяха посрещнати от оръжията на Outlaws. Много бърз и безапелационен рунд. Много мъжко ги срещнаха. Това нещо не може да го видите в High Level CSGO. Никой не може да видите Virtus.pro или Astralis Post да излязат. Но... Много добър нейт тук получи Бенджи. Да видим сега как ще се развие рунда. Излиза на мид Дъмс, но от серия мисва един шот и втория го убива. Rocking връща също още един. И това са бързо 3 в 5, като Бенджи е на половин кръв, но Робин убива Rocking. И сега бомбата е на подкова и ето този играч Робин ще се върне за нея. Докато имаме ACL в Shadow, който слуша. Може да прекъсна бързо, много добър мид контрол от Outlaws. Церя гледаше от Sniper Nest, докато Rocking гледаше от конектор и DND нямаха никакъв шанс. Много добре е изиграно. И в момента се пръсква стандартно 2-1-1, защото знае, че може би DND ще отидат на B-бомбата. Видяхме един смолк от Т-база, не съм сигурен кой състезател на DND го хвърли. И сега Sniper Nest е смолкнат. И тук продадоха фейка. Пуснаха един играч да фейква A и сега влизат на B-бомба, но Церя остана в Kitchen и ги хвана. Първо убийство и сега знае къде е Дипран, но не успя да го убие. Калашника спечели дуела и сега да видим Бартодиш го убива с хедшот. Ще сейфа... Да, не успя да сейфа опа на Церя. Хвърли си емката и не можа да вземе. И сега е доста недоволен. Видяхте как си размърда мишката наляво надясно. Ще играят без оп този рунд, докато DND имат своя опър. Това е малко жалко, защото Церя ще трябва да пази мида с емка. И Куик ще го пикне, но видяхте, че нашите са предвидливи и веднага хвалиха смолк на мид. Пазят стандартно 2-1-2, явно знаят, че им трябва повече мид контрол точно в този рунд, но може да видите, че DND взимат коннектор и мид контрол и имат хора на шорт. Много е интересно дали Пардонев ще се усети и ще каже на своите съотборници да покрият коннектор. Сега вече се опитват да вземат коннектор контрол, биват един на шорт, Партодис е въпросния играч, но бомбата им отново е дропната на подкот. О, какъв хедшот изяде ECL. Много добър изстрел на Дъмс. И сега 3 в 5 в полза на DND, но Робин е на 7 кръв, а Бенджи има само един дигъл. Насочват се към Б-бомба и оставят междувременно Церя на 2 кръв. Това ще бъде много труден рунд за Outlaws. Ето, че Церя умира. Влизат на Б-бомба. Спелън връща един, но бързо го трейдват и остава само Rocking на А-бомба, който най-вероятно ще запази този калашник. Тича на Палас. Много динамичен рунд, но Outlaws загубиха всички начални дуели. И DND много бързо имаха предимство 3 в 5 и след това е много лесно за терористи, които имат гранати, да вземат някои бомбсайти. Както видяхте, веднага трейднаха Спелан. Много чист рунд от DND, за разлика от първия им гън раунд, в който просто влязаха на сайта и бяха изколени. Но ще видим дали Rocking ще може да действа с този калашник и да направи нещо в следващия рунд, защото нямаме много голяма икономика. Може би ACL, може би ще купят. Да видим, да, ето, дропи се един оп, дропи се умп и в крайна сметка един умп, един оп, МК калашник
И още един умп за ACL. Мистът смолк. Да. Ако мислите смолка и трябваше да запалят веднага. Целя върна един много бързо на мид. Но Quicks веднага трейдна. Това е бенефишъл за терористите. В момента може да видите, че Outlaws трябваше да се пръснат още повече, като в момента нямат абсолютно никакъв мид контрол. DNDD имат... Трима имат на мид вече. Но... Трима на мид и ще ходят коннектор. Но ACL върна един. Сега да видим какво ще направи Робин с този молотов. Точно там е един от състезателите на Outlaws, но той няма как да знае. Насочват се към А-бомба, ще направят двама от мейн и един конектор най-вероятно. Но не знаят, че Outlaws имат двама там. Ще бъде интересно, тайминга ще бъде много важен. Робин трябва да запали, ако иска да направи нещо. Те нямат смолкове. Опита се да запали, но Рокин го видя и го наказа. Но дабл кил на Дъмпс и сайта е чист. Но DNDD общо имат 49 кръв на двама състезатели. Вече е един на 33. Това трябва да бъде рунд за Outlaws. Ето го и кила. Сега успяха да спасят МК и Калашник, но Партоди ще тича да вземе опа на Церя. Ето го. Да, сейфа го. Спелман ще запази своята МК и това е 3 на 4 в полза на DNDD. Спелман успя да намери Калашник дори. Браво. Много интересен рунд, две бързи размяни на килове в началото на рунда и всичко приключи, когато нашите можаха да върнат двама на бомба. В момента, в който останаха 2 на 2 и терористите имаха по-малко от 50 кръв общо и без никакви гранати, рунда беше ясен къде ще отиде. И в момента целият пак гледа мид, дали ще пикне, не, Дъмс беше по-бърз. Не очакваше Дъмс да бъде отгоре буснат на кашоните. Да, прицелваше се долу и в момента Дъмс е в коннектор в много добра позиция да изгърби играчите на Outlaws, но Пардон извръща един от шорт. ACL връща още един от A-бомба. И много бързо нашите връщат дефицита и сме 4 в 3. Пардон изпали граната Underpass. И DNDD имат единствено и само mid control, като нашите играчи са се пръснали 2 на 2, което е стандартно на 4 в 3 ситуация. Да видим сега дали ще изберат да се бустват в Sniper's Nest или ще играят директно агресивно на конектора. Не, те избират третия вариант и се връщат назад към биапартаменти, може би. Да, ето сега Дъмс влиза. Не съм съгласен с решението на DNDD да запазят двата опа и да пушват сайт с два опа. Но да видим. Да видим какво ще направят. Точно двата опа са на биапартаменти и имат един дипарн, който ще гърби състезателите ни. Да видим какво ще направи Робин. Интересно за двата опа, защото ако могат да направят бързи пикове, сайтът ще е отворен. Но да, прав си по-добре да имаш 9 секунди, 7. Опитва се да плантне Дъмс, но не успя. И сега ние сейфахме два опа, Outlaws 4, DNDD 4. Не, и хвърлиха втория оп, само един оп има на спелан в момента. Дадоха го на Церя, той сега ще го вземе. Ето го, Церя, ето го. Къде е опа? Няма един оп е. На земята мисля, че е втория. И сега ще го вземе Спелан, така като гледам той няма оръжие единствен. Но има пауза и за това ще видим малко по-късно. В чата написаха ли дали е нещо тактик пауза? Аз не гледам чата, аз гледам от твоята перспектива. Ами, да видим сега. Това е малко технически проблеми и вода от Volvo не искаше да работи като хората. И така че трябваше да импровизираме малко. Да. Случи се... Да, прав си. Хвърлили са втория оп и сега Спелман ще си играе семката. Еко рунд за DNDD. Церя
връща един от мида, но веднага казва на своите съотборници, че имат мид контрол терористите. Хубаво решение от серия. Веднага, щом видя, че са еко за един кил и се върна, не иска да рискува да го върнат веднага и да може да сейфат оп и да имат някакъв минимален шанс, какъвто и да е да спечелят рунда, и може да видите, че решението му наистина беше много добро. Ако беше умрял и те се бяха пуснали, вече чака да имат оп, и да имат някакъв шанс. Но той пак ги фарми. Трипл кил за серия. И сега си сейф в 5250. DNDD бяха еко, просто си бяха купили по едно пистолетче и бяха решили да излезнат на мид без гранати. Но сега имат 4 калашника, 1 умп. Малко липсват им гранатите. Но да видим какво ще успеят да направят с това, което имат. Малко за мид на Quicks, което не издава кой знае колко. Това е само да блокират опа на цера, поради факта, че те нямат оп. Но виждате, че Outlaw се усетиха и играят двама на шорт. И видим дали ще се усетят и да ротейтнат. Да, те играят двама на шорт, защото поради факта, че може по-бързо да ротейтнат към A-бомба. И ще видим дали ще се усетят, че DNDD искат да ръшнат A. Много добър сплит, един конектор, 3 мейн и един на палас. Добър молотов за Shadow. Размяна на убийства, 3 в 3 са двата отбора. Но Партодис има думата и убива Робин. Сега терористи имат сайт контрол и успяха да плантнат. Да видим Церя дали ще убие тук. О, да, много добре. И Церя с второ убийство. Can yes please. Can yes please. Сум. Спелан отиде да си сейфа калашник и Церя взе MVP-то. Има много хубав нож Церя, между другото. От одеве го гледам. Интересното за мен лично е, че никой от двата отбора не играе с лява ръка. Всички са предпочели да играят с дясна. Това не е ли, защото твоите сетинги са с дясна, приятел? Ти си много умен приятел. Не знам. Не знам. Никога не съм играл с лява ръка, не знам какви са сетингите. Или не съм спектейтвал. Не, само те тествам, не дей така. Аха. Аз преди играх с лява ръка, но сега си промених решението и играя така. Ние докато си говорим, DNDD правят сплит, и 3 мейн и 2 палас, но вече са един на сайт единствен. Вече няма сплит. Бяха много бързо прекратени всичките им опити. Сега и цел не знаеше откъде му идва и не успя да се завърти достатъчно бързо, за да убие противниковия играч. Загубиха 3 Outlaws, но те имат добра банка. Като каза играех с лява ръка, се сетих. Едно време като играхме в Фронито, компютър ми беше толкова слаб. Или компютър ми беше слаб, или CS ми беше бъгнат, но не може да си оправим сетингите. Така че играх с лява ръка и медникът ми винаги беше на рандъм. Така че каквото се случи. Не може да си го нагласиш, той ходи където си иска. В момента може да видим, че много агресивен B-контрол. Ръшва и ще спечели дуела, браво! Доста интересно, той нямаше как да спечели този дуел, но може би състезателя на DNDD просто реши да не стреля. Очакваше. Ама много добре знаете, че състезателите на DNDD не са топ класа шведски играчи, не са от класата на Get Right или на Forest или на Flusha или на JW. Това са Tier 3, Tier 4 играчи. И да, това обяснява някакви път грешки, които правят. Но не искам да взимам от успехите на Outlaws. Много добре играят момчета, много структурирано, флашове, смолкове, молотов богато където трябва. Вчера слушах, да, тук нашите ще ги вземат. Вчера слушах как говорят. Флашка на Спелан. Да. О, дали ще ги вземат?
Останаха 3 в 3, лоу, какъв фликшот на Церя. Изпусна този. Имам чувство, че е Церя срещу отбора на DNDD в момента. Не получи никаква подкрепа и сега едно в едно ACL срещу Quicks. Като са си разменили позициите и ACL умира. Ето виж, че не ги взеха. Да. Трябваше да оставиш да коментираш. DNDD дори сейфаха опа и сега ще бъде интересно, защото ACL няма никакви пари. Вчера слушах един стрим на играта на B-Pro, където човека каза, че следи българската сцена и каза, че българските отбори имат място за развитие и могат да се развиват още и каза, че му харесват как играем. Така че ще видим дали е прав. Каза си GX или нещо е такова, той е Tier 3 стример, нещо е такова. Ама... да. Церя губи оп дуела и оставя отбора си 4 в 3 ситуация. Рокинг с много добър флаш на мейн убива един и успя да избяга за сега, но Дъмс го ръшна и го взе. 3 в 3 ситуацията, 3 в 2. Разменят си убийства постоянно. И сега DNDD са на A-сайд, като ACL реши да прави много дълъг фейк. Това е ротейт по-скоро. Сега Партодис е смолкнат на джунглата, пали нинджата, излиза вече от конектор ACL. Дали знаят къде се намират състезателите на DNDD? Не, защото смолква паласа, там няма никой. Ще се опитат да смолкнат и да дефюзнат. Пусна бомбата и сега я хвана, но ще бъде заколен. Не е гранатата, успя да го довърши преди последния найф. 7 на 6 за Outlaws. Много странно решение от ACL да ротетне толкова от далече. Те нямаха никакво време, с което да играят. Може би трябваше да играят от позициите, които имаха. Не видях какво ютилите имаше, но може би трябваше да играят aim дуели, нашите знаят, че са по-добри. Имаха 2 смолка и може би един флаш. Имаха молотов, защото запалиха Firebox-а. Или дето му викаш нинджата. Да. Firebox е тук, където е ACL triple stack, който е вляво. Firebox-а не е ли там, дето... Не, там е нинджата. Outlaws са на еко и сега DNDD ги фармят просто. Вървят и им бият глави. Церя успя да върне един. Сега няма да успее да сейфа оръжие най-вероятно. Да. 7 на 7 и последен рунд. Момчетата от Outlaws ще имат пари за бай. Няма да е най-силният, но ще бъде бай. Предполагам, че няма да имат много ютилити. Имат някакви пари явно. Имат, да, но гранатите нямат нито едно инсенджери. Малки брони играят, всички имат само един кит на Церя. Ще се надяват да ги убият преди DNDD да плантнат. Пелан е решил да си вземе хев, вместо да си вземе смолк. И умря веднага, защото не смолкна би апартаменти. Добро решение. Как си дали ейма ни е по-добър. Търсят Церя да пусна, защото предполагам той ще направи разликата и този рунд. Но той е запален тук на шорта и няма да може да играе в следващите 5 секунди поне. А състезателите на DNDD вече са на бабомба. Дипан го чака и го убива. Добър хедшот на Рокинг. 1 в 3 ситуация. ACL не успява да клъчне и това е спечелен халф за DNDD. Аз винаги като виждам, че някой наш отбор губи халфа, винаги съм спокоен, защото знам, че сме по-добри като терористи. Още от времето на когато G-Play бяха добри. Като G-Play бяха, първо. Да. Спомням си, когато преди Inferno беше в Active Map Pool и просто трима от нашите решаваха без флашове, смолква или каквото и да ръшнат банана и получаваха бързи 3 глави и халфа беше нещо от сорта на 10 на 5 за терористите и след това ние защото сме много добри, ги обръщаме 16 на 11
Обаче защо да играем CT, като може да играем те да бием го с калашници? Виждаме, че трима от Outlaws имат над 10 кила, докато от DNDD само един има под. DNDD доста по-равно са си разпределили киловете, докато от Outlaws Партодис и Спелан имат проблеми явно с Ейма днес. Може би това ще се обърне, когато минат терористи, както ти каза. Всички българи стрелят много по-добре, когато са терористи. Да. Има нещо, може би защото сме по-близо до Русия и до... Това Калашник, Русия, България, Русия, виждаш ли логиката? Сега е интересен бай на Outlaws. Две брони, двама имат full nades, т.е. смолк и 2 флаша, и Партодис има флаши т.е. смолк и инсендиари. Мини на Партодис да видим къде ще пусне инсендиарито. Това е заучено. Хвърли го на... Запали, да. Запали снайпер нест и сега правят сплит-ей, както противниците си. Два бързи кила, трети. Това е много добър пистол раунд. Нещо много интересно ни показват състезателите на Outlaws. Предварително са си го подготвили и са го тренирали. Сега има един контратерорист. Какво ще се опита да направи? Търси един кил. Long range на USP-то, но не успя. Ето едно USP. Да, виждал съм доста хора, че като са терористи обичат да си сейфат USP-та. Ти не си фен? Не. Сега Force Buy за DNDD. Три големи брони и само една флашка. Да видим какво ще се опитат да направят Outlaws. Много интересно, че пратиха човека с CZ на мид, а не човека с Deagle на мид. Може би не го дообмислиха DNDD или не се усетиха, че Deagle има предимство пред CZ на Long Range. Но няма значение, нашите се позиционират за B-Execute. Виждате, че имаме трима с full нейдове. Пардонеx чака да мини през шорт. Пелан само гледа за ръш, но според мен екзекюта ще е на B. И скоро ще може да видим флашки. Да, ето Рокинг се взима бомбата и се насочва към B-Ups. Има двама състезатели на DNDD, които са разположени на B. Но сега излизат на mid двама и ще минат през шорт от Outlaws, да внимават конектора, си казват един на друг и излизат на шорта. Бърз фраг с Deagle-а, но е трейднат. Сега Партодис има калашник и пушва сайд. Добър спрей контрол и ACL му помага да вземе убийството. Сега има един състезател на DNDD в Kitchen и един в джунгла. Вече само един в джунгла с CZ и 3 патрона и с 3 патрона успя да убие Спелан. Сега взима UMP-то, но има 9 кръв. Това ще бъде 9 на 8 за Outlaws. Трябва да го гонят, според мен. Трябва, но както виждаш и те нямат никакви пари. Да, ти си прав. Хвърля добра граната, може би това ще убие. Не. Рикошира не където трябва. CSGO гранати, please. Пауза. Пауза ще има сега. Най-вероятно. Робин успя да сейфа. CZ 66 броня и UMP. Хвърля CZ-а веднага. Добри два рунда. Това е тактика или не? Да, не може да видим, съжалявам за това. Но добри два рунда. Следващия път трябва да направим лига видеото за Хуни. Ще го направим, само Хуни да се стегне и да почне да ги носи. Купуват си състезателите на Outlaws. Има един Mac 10. Иска да фарми, да прави банка цере, за да може да си позволява да си купува опа. В момента той има само 2500. Ако вземе 2 кила,
оръжието се е изплатило само за себе си. А състезателите на DNDD за сега не мислят да купуват, предполагам, че ще направят едно еко. Да, това ще е еко-рун, следващия да може да си позволят емки и utility, каквото и да е било, за каквото имат пари. Сигурно ще имат фул гранати. Може би някой ще трябва да играе с умп. Робин няма много пари, защото се е смолк. Мисля, че това по-скоро е техническа пауза. Не тактическа, а техническа. Попробвай се да превъртиш малко. Не искаш. Да видим какво ще стане. И това беше бърз рунд, да, сега ще го върна, трябва да го видим. Или не трябва. Ако реши готивито, пак да се прави на интерес. И CSGO is not responding. Добре, вътре сме. Само трябва да пусне рунда и всичко ще бъде наред. Другия път няма да те слушам, като кажеш превърти напред. Добре. Чакаме супер много време. Не се отразява добре на компютъра ми. И сега ще изчакаме наново паузата, цялата. Чакай, ти като превъртя, да, може да пуснеш 4 по или нещо такова. Худ се усети. Браво. Ти явно си помня от дулото. Да, предполагам, че е техническа, защото е повече от 1 минута, дори повече от 30 секунди. Има някакъв проблем, някой състезател, няма как да разберем кой е. Вода, който свалихме, не знам защо не ми дава да гледам чата. На мен ми даваше, само че не беше синхронизиран. Избързаше. Volvo please, нали, ама... Код такова. Бутаме напред. Чувам звука от чата, предполагам, че си пишат, че са готови хората. Там да тръгне фристайма. Да, минаха 4 минути вече. Все още са в пауза, 5-та тръгна. Може да направиш повече от 400%? Не мога. Всъщност от тук мога, но не мисля, че има нужда. Доста дълга пауза. Да, тръгнаха. Да. Благодаря, че изчакахте. Можете да превъртите малко. Ще напишем в description бокса кога да превъртите. Да не гледате сиера. И сега пълно еко за DNDD. Да видим дали ще успее Церя да си изфарми. О не, той Церя е взел калашник и е дал мага на Спелан, който го загуби доста бързо. ACL спрейна през смолка и успя да убие един. Партоди се на убийство. И остана само един от състезателите на DNDD, който е на мид и скоро ще бъде намерен от Церя. Стандартно анти-ико. Добър рунд, загубиха само Мак-10. ACL си може да дропне неоп, ако иска. Хвалиха калашник. Церя си купи оп, Церя дропи калашника на Спелан и си купи оп. Да видим къде ще отиде сега с този оп. На мид. Флашва си и излиза. А някой негов съотборник му смолкна, за да не го убият докато излиза и сега гледа конектора. Беше сити смолк. Не, ти говориш за смолк на шорта. Да. И сега пиксел шот направи. Аз с X-Ray нямаше да го направя този шот, но той без X-Ray си ги взима и много чист рунд. За сега няма убит състезател, но Спелан беше на много малко. Добър рунд, 11 на 8. Няма какво да кажем, просто ги ауткласнахме.
Взехме всички aim дуели, просто влязахме на сайта и им бихме глави. Аз ще остана на цера за сега, любопитно ми е, ще успее ли този път, дали ще бъде не смолкнат прозореца, дали ще се подаде някой. Пистолети с малка броня за DNDD. Усети, че може би ще са ако ще ръшнат и веднага отиде на сейф спота на началото на B. Не рискува да бъде ръшнат от 4 контртерористи. Много добър гейм сенс. Дано някой ден да гледаме момчетата срещу някой по-силен отбор. Но само те могат да го направят това. Да дадат всичко от себе си, да играят много и някой ден да са Tier 2 или Tier 3 отбор. Tier 1, Tier 2 или Tier 1. Размяна на едно убийство и Дъмс остана на 17 кръв. Сега Церя качи много хитро отгоре Галила, за да не го вземат DNDD. И се групират за Б-бомба. Като имаме... Да, булста е тук на... Не го очакват и ще бъдат наказани най-вероятно. О, не! Убиха ги бързо, не успяха да реагират. Quicks не успя да види състезателя на Outlaws. И сега Церя с 5250 убиват Дъмс. Доста скъп рунд за пистолети с малка броня. Но Outlaws имат, след покупката имат по 6000-5000. Те могат да купуват до края на матча. Икономиката е в много добро състояние. И както всички знаем, терористите... Сега ще има много бърз smoke execute на бомба, предполагам. Решиха да не смолкват. Ще изчака малко ACL с смолка, но... Хвърли го все пак. Въпреки че са смолкнати на A-main, те излезнаха. Казаха We fear no man и излезнаха. Деца, не правете това вкъщи, моля. Сега Партодиш плантва и ACL го пази. Смолкнато е джунгла и стълби и единственото място, от което излизат контртерористите е Сити. Церя убива един, той е от конектор. Казва на своите съотборници, че има един на стълби и един от джунгла най-вероятно. Убива още един и пикна за трети, но бе убит. 2 в 1 е Партодис, да видим дали ще успее да клъчне рунда и да го спечели. Един бърз хедшот, но не стигна време за втори. Не, взеха го. Дипарн може би нямаше време да дефюзне, може би имаше. Нямаше. По-скоро нямаше. Много добра идея от Outlaws, но екзекюта не ми хареса. Просто влязаха през смока, върнаха двама играчи на Outlaws, бяха 5 в 3, това ако беше дори Tier 2 отбор нямаше да се получи. Но пак плантнаха за A-main, пазиха двама от A-main, като знаеха, че няма кой да им влезе в кръв. Целият беше лъркъра с оп на мид и можа да върне двама, което забави много DNDD. И да, нашите взеха рунда, но деца наистина не правете това вкъщи, никога. Освен ако нямате някакъв супер scream aim да one-tapвате хора. Не е viable strat. Гледайте демота на Astralis или на Virtus Pro или на който и да е друг топ 5 отбор да видите, че никога няма да направи това нещо. Или ако ще го направи, ще го направят веднъж, а не повече от 4 пъти, както Outlaws. Да, няма значение. Сега Wings умря. Бях леко притеснен дали Церя няма да бъде флашнат от флашка, но той я видя и е обърнал гръб много бързо. Сега 3 в 3 е ситуацията, като мисля, че ще играят за А-бомба. Да, Рокинг вече е на сайт, оглежда Shadow, Palace и сега ще намери Робин в Сити. Издаде се с този скок, но ще запали и Робин трябва да умре.
Не, Робин убива и след това бива много бързо трейднат от Церя. Той плантва за шорт. Плантна е за мейн, по-скоро. Обаче не знае, че За зад мейн, него да. има играч. За мен, но ще се види и от шорт. Ооо, Партодис умря тук, много нелепо. Не му върза и оцели стената няколко пъти. Сега Церя изпусна един шот. Няма никакви гранати, с които играе и сега изгоря. Остана на 4 кръв и решава да пази опа. Дендите взимат своя 9-ти рунд в играта. И първия за халфа. 6 на 1 е халфа. Сега ако успеят Outlaws да вземат този рунд, Дендите най-вероятно ще загубят играта. Защото ще бъдат full reset, да, и няма да имат пари. Money fuck, full reset, hard reset, както искаш му кажи. Да видим Дипарн какво ще направи. Тази граната го остави на 50. Пръснати са терористите, имат 3 на мид, един пред Биапс и един в Амейн. Търсят пикове и след това ще се събират, за да играят някъде. Да видим Церя ще успее ли да намери някого. Не, той се баква. Друг ще има честа да отвори матча. Бенджи сега е буснат. Шорт от Бенджи. Това му дава възможност да гледа стол. Да, стол. Майко. Имаше стол. Единствените хора на света, които ми като стол. И сега Спелън взима първия кил, 4 в 5 за терористите. Да видим къде е Спелън сега. Ще турмози DNDD и так му го казах и той бе убит в гръб от Ladder Room. Руста на Бенджи беше много интересен и това му даде предимство над Спелън, но нашите излизат сега на A-Main. Префайр веднага на Shadow, но там нямаше никой. Размяна на убийство, 2 убийства за Outlaws срещу само един за DNDD и сега 2 в 3 ситуация. Церя ще плантне сейф. Един състезател има в City и един вече почти на сайт. Сега отново Рокинг този път реши да смени своята си позиция. Има двама в Палас и Бенджи сега ще успее ли да убие Церя. Церя си хвана пистолета и загуби живота си. Но сега сейфа холпом. Защо пак излязахме без смолкове? Рокинг имаше смолк, можеше да смолкне City или Sniper's Nest, но просто решиха да излязат и слава богу, че бие им глави. Това можа да ни спечели рунда. Може би са искали да бъдат сники, пики, лайк и да не издават. Сники, пики, лайк и пак да смолкнеш, приятелю. Няма... Човека от Би няма да ротейтне за 2 секунди. И това е така. Сега имат един Force by DNDD, не искат да играят за 15 на 15, искат да вземат този рунд. 2 дигъла и 3 умпа срещу 4 калашника и 1 АВП. Значи Outlaws предпочитат да играят на A, така че са пуснали A, връщат Рокинг, но не знаят, че Outlaws са позиционирани по-скоро към B. Но виждате, че играчите на DNDD много бързо даваха информация, че няма никой на A и веднага DNDD ротейтнаха на B 3-ма. Много добър кол. Сега ще видим Outlaws как ще реагират. Добър кил на Партодис в Ladder Room и сега влизат на B бомба. Където ги чакат, както ти казват, 3 състезатели, но ACL дава глави. Убива един и сега някъде зад него се намира Робин. Не го очакваше. Плантната бомба и сега Робин ще може да дефюзне, но предпочита първо да убие няма китс. И последния играч.
Ето и този кил. 3 кила за Робин. Той спечели рунда. Беше се наврял в едно гнусно ъгълче и Outlaws не го провериха. Да, и тука. Да. 14 на 10. Outlaws все още имат пари. Ще могат да си купят и този рунд. Но ако загубят и този рунд, вече няма да имат. Имат за тек и броня, което пак е достатъчно viable. Защото ще имат round cost бонус. Виждаме Церя и Рокинг с 20 плюс кила. Най-много на картата. Сега състезателите на Outlaws са пръснати, като се насочили към Б-бомба. Оставили са един Рокинг, който да запуши палас. Мид контрола се ограничава само до това Церя и Партодис да го пазят. Но решиха да флашнат и да излезнат трейд 1 за 1. Сега Спелън знае, че има състезател на шорта и го убива, браво. Този спрей. Бейтнаха ги от тук под позицията на Церя, за да може играча от Underpass да убие шорта. Има един тенис термин, който се казва Chip and Charge. Chip and Charge е играеш къса топка, за да може противника ти да излезе на мрежата и след това играеш дълга топка, за да го минеш. Точно това направиха Outlaws, бейтнаха ги на мида, да може Дензи да излязат от позицията си и просто ги разстреляха. ACL върна Дирпан и това трябва да е рунда свършен. Имат Дензи един играч нямат играч на CT, имат един играч в конектор, в Снайпер Нест, но Церя е прифар на ъгъла. И да, Дензи бяха ресетнати и това трябва да е играта за Outlaws. Сега ще си купят пистолети и броня, ще направят всичко от себе си DNDD да не загубят този двубой. Но един умп и 4 пистолета не могат да се мерят с 4 калашника и оп, но да видим, виждали сме много изненади. Какво ще направят Outlaws? Старите Envious да печелят мейджори с сизетове. Дупче през смолка и оставя Партодис на 64, един от състезателите на DNDD, но... Бяха през смолка, what the fuck? Outlaws казаха, писна ни пичове, ръшваме си през смолка, убиваме ви. Няма никаква логика! 4 в 1. Няма никаква логика! И гранатата взе кила.